Здравейте, почваме Майнкрафт оцеляване. Тук е Ванчо и Ванчо. Така. Това тук е малко това е неговия сървър и малко тук сме си направили неща с геймод. Но сега ще идем в джунглата и ще оцеляваме. И за тази цел ще хвърлим всичките ни нужни работи. И така. Айде да ходим в джунглата. Ма къде е джунглата? Елате в джунглата. Така, да, дойдах. Тук вече тук заедно го направихме изцяло на Survivor. Да. А това тук ни е къщата. Откъде е този бедрок? Ще го изхвърля. Така, хвърлих го. Преди малко 3 крипъра ми гръмнаха. Не ми е ден. Ела малко дърва да посъберем. Клипа няма да ни е много дълъг. Не, толкова няма да може да снима. Да. Аз съм голям фен на знака също. Ти къде си? Що? Че и аз да си оправя лага ще излезна. Няма никакъв лаг. Къде си? Аз набрах 11 някъде там. Не ми събере повече. Къде си ти? Добре, дойдох при тебе. Трябва да се сетна хом там. Айде готово. Сет хом е готово.
Какви неща има в чест? Ще взема една брадвичка. И ще ида да копая. Ендърмените. Дано да намери малко айрон. О, кол! Кол. Въглища. Аз от такива работи съм 44 левел вече. Мале колко... Кол. 20 кол. Още кол. Моята дупка умря. А? Стигнах до бедрога. Бедрога. О май гад. Нищо не съм намерил. Освен кол 40. Айрон! Да, с каменна съм. Бах ти лага. Така. Аз съм при тебе. Дай да сме си честни. Нека да си ни е нощ.